Когато историята проговори, и боговете мълчат. Тази мъдрост, макар в случая перефразирана, носи толкова много истина, че заслужава да погледнем в историческите пластове. Вие представяте ли си по каква земя ходим? Какво тъпчат краката ни? Може би много от нас са си задавали този въпрос. Но какъв е отговорът? Журналисти и популяризатори на научните открития в Родопите са използвали метафората «тайните на камъка». Камъкът не пази тайни. Той просто пренася информация за миналото на човешкия род. В източните Родопи са открити скални структури, създадени от много ранна цивилизация. Археолозите са установили и са датирали скалните паметници, които са създадени 4000 години преди траките да населят нашите земи. Хората от непознатата досега цивилизация са били с изумителни металургични умения и астрономически познания. Учените са категорични също, че тази цивилизация е от края на 7-то и началото на 6-то хилядолетие преди Христа. Иначе казано, светилищата в източните Родопи нямат аналог в света и са поне с 1000 години по-стари от египетските пирамиди и цивилизацията в Месопотамия. Така учените стигат до извода, че хората, оставили ни скалните светилища в Родопите, слагат началото на европейската цивилизация. И забележете, без да познават желязото и да си служат с него. Както историческите доказателства сочат, тези заселници идват от Мала Азия към българските земи в края на 7-то и началото на 6-то хилядолетие преди Христа. Организират селищните си системи в равнината и започват да изграждат свещените си места в планините. Така светилищата са на места в естествени скални образования. Някои от скалите са наподобявали животни или човешки фигури и са били дообработвани в подобен вид от хората. Други са били изцяло изработвани за нуждите на ритуалната дейност. По този начин, през 6-то хилядолетие вече се създава цялостна система от светилища, която обхваща както източните, така и западните Родопи. Учените разграничават при скалните структури различни типове. Скални трапецовидни ниши, басейни, изкуствено издълбани пещери, стълби за никъде, фигури на хора и животни, олтари, наблюдателни места, тронове, каменни концентрични кръгове, скални късове с различни видове врязвания, каменни саркофази. Професор Ана Радунчева е един от учените археолози, посветил близо 30 години в изследване на скалните светилища в Родопите. Към нейния екип са старши научният сътрудник доктор Стефанка Иванова, геофизикът инженер Мария Златкова, старши научният сътрудник доктор Мария Гюрова, спелеологът Стоян Петков, Христо Тотев, художник-фотографът Николай Генов, археоложката Катя Меламет и други учени и специалисти. Професор Ана Радунчева прие поканата да ни покаже едни от най-важните скални светилища, форми и образования в района на Момчилград, където тяхният брой е най-голям. Тук влизат двете най-известни скални свещени комплекси – Перперек-Перперикон и светилището при село Татул. Намираме се точно срещу светилището до махала Вежница на село Татул. Много известното светилище, което е основано в 7 хилядолетие преди новата ера. Ако съдиме по някои изрязвания скални и техните паралели, които се намират в могилите и на наша територия, и в Мала Азия. Така че това е едно от най-популярните в момента светилища, но едно и от много важните в цялата система от скални светилища. Тук наоколо
са повече от 60 светилища в близката околност, които са свързани помежду си. И това е само една част на брънка от цялата светилищна система, която хората са посвещавали на различни божества. Различните части на системата са посветени на различни места и са били посещавани по всяка вероятност в различни дни от годината, тогава, когато е било необходимо да се направи някакво предсказание или да се празнува нещо. Това светилище, според археоастрономите, е било и обсерватория. Лунна и слънчева обсерватория е било, а не само лунна, както, например, са други светилища или само слънчева, като Белантаж. Така че то е много важно в цялата ритуална система на преисторическия човек по това време. Впоследствие светилището е използвано в една малка част от района, който заема, и от тракийски племена, но докато дойдат траките тук и започнат да строят, са минали повече от 1200 години, в които никой не го е посещавал. Това са 1200 години прекъсване в живота по принцип на нашите земи и още около 700 години между ранната бронзова епоха и късната, когато също няма никой. Едва в късната бронзова епоха и в желязото се появяват хора. През средновековието на тези места, те вече не са действали като свещени места, а са имало е малки такива страживи крепости по границите на държавата на България. В тиражираните досега туристически и изследователски публикации се приема за най-достоверно становището, че светилището край село Тату се състои от древно езическо светилище и средновековна крепост. Оформя се и тезата, че светилището при Тату е свързано с култа към древния митичен певец Орфей. Каква е всъщност истината? Не се ли увличаме, като смесваме легендите с историческите дадености, защото между тях няма никаква научно доказана връзка? Ето, например, върху цялата скала на светилището има изображение на лъв. Праисторическите хора са маркирали скалите с изображения на животни, други фигури и знаци. Не можем ли да допуснем, че скалната ниша на Тату включва и формата на костенурка? По принцип скалните ниши са трапецовидни и в цялата околност тук. Това е една много рядка форма на ниша. Правоъгълната, но всички ниши са за отваряне на пространството на душата на покойниците. Даване път към другия свят. Това е вратата между двата света, реалния. На реалния живот и света на отвъдното. През което душата, преминавайки от тук, преминава през пещера. Задължително. И през вода. И се озовава в другия свят, който по всяка вероятност, за тях не по всяка вероятност, а според резултатите от другите обекти, този свят е реплика на света, в който живеем днес. Всичките. Затова нишата е изключително важно нещо. Там, където има изсечена ниша, задължително има наблизко и пещера, за да е свободен пътя на душата. Това е пещерата Кошча, която се намира в края на Момчилград. Едната страница е оформена като човешка глава с домино. Ето до тук за едното око се вижда и долу имате устата и брадичката. Шието се свързва с основата на пещерата. По същият начин е втората страница. Също тук, само че човешкото лице е доста ерозирало. Отгоре, насам. Над самата пещера, над свода тук има един идол. Праисторически и той датира пещерата. Датира е точно в каменомедната епоха. Това е фигурка, каквато намираме почти във всички селищни могили. Това е единият и крак или главата там и направена. Тази страница на пещерата от тук, значи има като легнали фигури. Много грубо е направена. Това е като един мраморен идол. Тук
в височина. Има един силует на костен идол до тук. Ето и половият му триъгълник е представен и двата крака. И отгоре има фигура, която сега не се вижда добре. Има скална ниша, в която, това е един много рядък случай, е скулптиран в нишата човешки торс. Само че вместо лице има череп. Направен, а тялото е до кръста. Ето е нишата, това е черепа. И тялото, така, грубо направено тялото до кръста, торса. Явно покойника, който се чака да дойде ето. Тук това е едно добре да се вижда. Нещо подобно видяхме, но нарисувано на скалите в Бенковски. На едно място, пак така в ниша, нарисуван човешки лик. Това е много рядко. И се смята, че това е душата на покойниците, които в определен момент от годината явно излизат и да се срещнат с живия свят, с реалния свят. Така поне, това е поне една идея за появата на тези ликове вътре в пещерите, но те са много редки. Това е преисторически идол. Тук е главата и това са едни такива спуснати надолу уши. Те са мраморни идоли, които се правят. Хубаво опънати надолу. Има ги тези мраморни са най-често или костени. И ги има както в другите регулярните обекти, има ги и в Варненския некропол. Професор Радунчева и екипът, с който тя работи, първи се възползвах от прозренията на професор Петър Детев да датират паметниците според керамичните отломки, както и по други природни и археологични предпоставки. Така учените достигат до удивителните резултати. По-голямата част от следите от многообразната човешка дейност в Родопите през древността са праисторически. Едно от най-ярките доказателства, че скалните образования са правени от човешка ръка, са каменните структури с форми на животни. Костенурки, лъвове, смесен тип животни. Удивителни скални костенурки са издялани върху скалите край село Фотиново, Момчилградско. Костенурката за праисторическия човек в неговия пантеон е и знак за стабилност, за устойчивост, както в обществените отношения, така и в религиозните виждания. И също така тя е свързана много дълбоко с пантеона, с висшия божествен пантеон и хората. Тоест тя принася всичките животни, които влизат в тази средна среда на пантеона, там те са медиаторите между хората и боговете. Така и костенурката. От гръцката митология знаем, че костенурката е помогнала, че върху нея стъпя първородния бог Протогон, когато създава видимия свят. В цяла средна и източна Азия костенурката е изключително важна за културата, за религията на хората. В нашите земи най-ранното изображение на костенурка имаме в един олтар от Симеоновград, който се датира в 7 хилядилетие преди новата ера, и под самия олтар беше заровена, освен че той е като костенурка, беше заровена и коруба на костенурка. Следващия релеф от селищна могила
е в Долнослав и се отнася към 4-то хилядилетие според С14 датите. В късната каменомедна епоха там по същият начин едно божество с 2 глави и с 4 ръце е стъпило върху Костенурка. На нейния гръб също има и един елен и едно човешко същество, които са произвели вече едно бебе, което е чисто човешко. Така че този релеф е много по-ранен от гръцката митология и явно тя е заела от него много от нещата, на вярата си, на митовете си, защото в мита за Портогон се говори, че той е двуглав и 4 рък. И е стъпил на Костенурка, за да създаде видимия свят около нас. Така че не напразно Костенурките са изобразени на много места в Родопите, а предполагаме в другите планини, които не са добре изследвани по тази тема. Но тук, особено в тази част на Родопите, те са масово се срещат. И тук, както виждате, нали, използвана е естествената форма на скалата. И е доработвана ето с тези улеи. Явно се излива, свързани са с излияние, дали е на вода, дали е на друга течност, която обаче е била от голямо значение за хората, които извършват ритуала. Поне тук тя се даже, ако се излее вода отгоре, тя спокойно ще се събере тук някъде в един такъв басейн. Това е едно от изключителните места. Има пробити канали под тях, под самите Костенурки, както е каналът тук. Добре се открояват 7-8, а другите са просто доста ерозирали. Между 7 и 4-то хилядилетие трябва да ги датираме, защото или през каменомедната епоха, или новокаменната. Трябва да е обърнато внимание на скалата и да са били направени. Тук, понеже не е имало обхождания, археологически те не са датирани. Както, нали, с керамичен материал и с всичко, но по аналогии могат да се отнесат в този период от време. Не е изключено траките също да са ги използвали. На територията на днешна България са известни няколко находища на скално изкуство от хоризонтален тип, но от същата епоха няма толкова голямо. Площта му е повече от 2 декара. Не е известно и друго находище с подобни фигури. Да се проучи и съхрани за поколенията това огромно историческо богатство е крайно необходимо. За съжаление, то не е включено в защитените територии с исторически забележителности. Нашата земя пази 7000 години тези скални образования. Те са изключително ценни не само защото са дело на човешка дейност от енеолитната епоха, но са израз на прозрението на праисторическия човек за сътворението на света. А това прозрение е влязло по-късно в древните философии, в митовете и легендите, в културните пластове на човечеството. Това са покрайнините на село Бенковски, Кърджалийско. И тук ще видим в няколко разновидности. Легнали костенурки, изправени костенурки, съчетание с изображение на жаба. Тук се вижда третата форма на костенурка от това място, която също тя е огромна и трябва човек да се отдалечи от нея, за да я види. Много с подобна форма са костенурките, които и от съседното село Бенковски. Както и целият този масив от костенурки, които се виждат само когато човек се отдалечи от тях. Докато тези другите, третата група, те пък се виждат добре, се различават, когато човек се приближи до тях. Тоест идеята на тези, които ги създават, е една обща идея. Тя е идея да се създаде костенурката. Но явно тази костенурка създава в различните ситуации, създава различни асоциации в човека.
когато е гледал отдалече или когато е гледал отблизо. По всяка вероятност, първото впечатление, което е получил човека, за да изработи стадото, е било самата форма на хълма. На височината тук и както виждате, те са направени много силуети на костенурки, които се преливат една в друга. Тоест, това е едно стадо костенурки, което е тръгнало. Това светилище е открито преди известно време и отделни части от него се публикуват, особено едно стръмно стълбище и една пещера, както една гъба има, но жабата е мое откритие. Тоест, двете жаби. Тази огромна и другата по-малка. Жаба много рядко има. Жаба представена, за сега имаме от разкопки, поне на мен е известна една жаба, но явно, че това трябва да се поразмислиме, да видим в съчетание с костенурка и с змия. Значи явно има нещо в земноводните, което е в рептилиите, което е важно и което до сега изпущаме, но ние непрекъснато си попълваме познанието. Присъствието на животното в такъв комплекс е твърде важно. Тази огромна скална фигура е един много ясен пример за един силно разпространен начин на работа през каменомедната епоха. Това е синкретичният начин на представяне на животно, както тук в случая задната част на масива представлява задната част на тяло на жаба, а предната представлява лице на лъв. И тук има нещо общо, в което те са намирали между двете животни и им е трябвало точно за изповядване на култа и са успяли да понаправят по същия начин тази огромна скала, която може да е приличала в началото, но там човешката работа е много. Доказателство пък за това са и двете големи ниши, които са изсечени тук. Едната е по-голяма от нормалните ниши, а другата е квадратна и малка, като тази на Тату, която видяхме. В документираните скално изсечени светилища в Родопите най-импозантно е Харман Кая. То е разположено в местност, която се намира в района на село Долна Чубанка, община Момчилград. Пръв професор Миков е регистрирал комплекса още през 1941 година. Имало е малка естествена пещера, срещу входа на която е намерена керамика от енеолита, а от двете страни са изсечени трапецовидни ниши. Това е едно от скалните съоръжения на Харман Кая, т.е. един от харманите, който е изсечен от преисторическия човек. И той представлява вкопани кръгове в основната скала, пресечени радиално с улеи. Като радиуси към една точка, към централната точка, ето тук идват. Така че по всяка вероятност предполага се, че те са били за измерване на времето по някакъв начин. Или за наблюдение на небесната сфера, както често се случва в скалните светилища, които функционират и като обсерватории. Датата е добре установена с много керамичен материал и с намерени късно енеолитни фигурки. Археоастрономическите проучвания на двете изсечени в скалите площадки сочат, че те най-вероятно са служили за измерване на годишния цикъл и за установяване на лятното и зимно слънцестоене.
На Харманкая, както и в други райони на източните Родопи, има изсечени в скалите трапецовидни ниши. За тяхното предназначение учените имат различни хипотези. Скалните трапецовидни ниши пренасят кодирана информация, подобна на писмото. При това са на места, където могат да се видят отдалече. Това е самия връх на централната скала на светилището, до село Долна Чабанка. Или както го наричаме Харманкая. Вижда се хубав профил на мъж с голям нос, само глава до тук. И както изглежда, скалите, от които е образувана скалата, са напасвани една към друга. Значи те могат да са изградени изведнъж, могат да са изградени два пъти. Напостепенно. Но всеки камък се е бил съобразен с този, който е преди това. Преди тях. А точно пред лицето на главата, пред лицето на тази гигантска глава, има един огромен олтар, който е изсечен в скалата. Кръгъл с 4 улия, който сега е зараснал всъщност с чимове и трудно можем да го видим. На Перперек-Перперикон много ясно личат следите от праисторията. Обработката на скалата е с каменни сечива. Камъкът е дяван. Вижда се градежът на траките и на хората от средновековието. Траките градят. Те си служат вече с железни сечива. Това сливане на културните пластове един в друг, това вплитане на уменията на различните цивилизации прави археологическия комплекс Перперикон още по-значим. Значим за европейската и за световната култура. Нека не забравяме и приноса на археолозите професор Стамен Михайлов и Иван Балкански, които първи проучиха Перперек, наричан в наши дни Перперикон. На Николай Овчаров, който и днес работи за проучване и популяризиране на тракийското наследство. Дори при първото съобщаване за откритието на Перперек от професор Стамен Михайлов и Иван Балкански в края на 60-те и началото на 70-те години на миналия век, става ясно, че е фиксиран грандиозен паметник на праисторическата религия, създаден няколко хилядолетия преди траките. По-късно е използван както от тракийските племена, така и от хората от средновековието, но с променливо предназначение. Перперек е светилището, което е една част от системата, цялата система от скални светилища в Родопите, които са направени и приготвени за функциониране през късната каменомедна епоха или през новокаменната епоха, някои от тях. След това в тракийско време и в средновековието се ползват като крепости. Датата на създаването им се определя по много прост начин. Върху скалите има скални изрязвания. Те са правени от преисторическия човек и са запълнени с керамика от преисторическата епоха. Това датира най-ранното функциониране на светилището. Вече след едно много дълго прекъсване от около 1200 години, 1200 и още около 700 години, отгоре тогава започват и траките ги приоткриват и започват да си строят техни. Нали, правят зидовете и си строят тяхно светилище на по-малката територия, както и на всичките обекти от първоначалната свещена територия. И по този начин ние имаме възможност да датираме много точно, датираме кое съоръжение, кога е създадено. И тук няма никакво разминаване и никакъв спор между голямата археологическа колегия. Както казваше и професор Бормов, керамиката е азбуката на археологията. И ако не си знаем азбуката, не можем да четем. Значи,
Не може да се сбърка. Праисторическата керамика е абсурдно да се сбърка, да речеме, с тракийската или да се пренесе. Това е в огромни количества. Кой ще я принесе? Траките ще я носят на гръб. Това е изключено. Това е изключено. Тази картина се повтаря навсякъде в Родопите. Всъщност тук е концентрацията на най-много обекти. От този вид, скалните обекти, и те са за преисторическия човек. Явно, където тя и масово, популацията ни е огромна. Обектите, които са на Балканския полуостров, са в много голяма цифра. Значи тези хора, които са обожавали планината по някаква тяхна вътрешна причина, те са се качвали, те са донасяли тук свои дарове, почитали са светилищата и чували са предсказания по всяка вероятност на жреците, на върховните жреци и са се връщали по домовете си, за да могат да я разнесат. Но по домовете им са целият Балкански полуостров почти. Този фотос е направен от хеликоптер над Перперек. Не откривате ли, че огромното скално образование е дообработено във формата на човешка фигура, гледана отгоре? Праисторическите хора са създавали светилища, като са използвали скални планински форми. А тази ранна снимка показва как в светилището Перперек голяма фигура на лъв е прегърнала трона. Поне това преди повече от 20 години е фиксирал фотографът. Територията на България има изключително интересна историческа съдба. И това не е банална фраза, романтично украсена от нашето желание да намерим изводите на много ранна култура. Можем да имаме резерви към такова тълкуване и обяснение, но е безспорно, че по нашите земи в епохата на енеолита е живяло най-древното население на европейския континент. Доказателствата са толкова ярки, че будят недоумението как досега можем да мълчим пред света и пред себе си за исторически факти от епохално значение.